Бургас днес със съдействието на Община Бургас. Здравейте, вие гледате Бургас днес, аз съм Геновева Донкова. Намираме се до паметника на Христо Фотев в Морската градина. На 25 март се навършват 80 години от неговото рождение. За живота и творчеството на Христо Фотев ще говорим в следващите минути, но нека първо си припомним някои от по-важните събития в Бургас през изминалите седмици. Много са новостите в сферата на отпадъците, които планира местната администрация в Бургас. В капиталовата програма на общината за 2014 е предвидено проектиране, изграждане и оборудване на 17 площадки за временно съхранение и предварителна обработка на биоразградими отпадъци в кварталите и в съставните селища на обща стойност 578 000 лева. Предвидено е да бъдат изградени 9 мобилни станции за безвъзмездно предаване на разделно събрани отпадъци от домакинствата на стойност 198 000 лева. Тях ще могат да се изхвърлят вредни препарати. Както и до сега съществува задължението за изграждане на системи за разделно събиране на отпадъци от опаковки. Освен това се въвежда и ново задължение за разделно събиране на битовите отпадъци – хартия и картон, пластмаса, стъкло и метал. Ново е и задължението за изграждане на площадки за безвъзмездно предаване на разделно събрани отпадъци от домакинствата. Едрогабаритни домакински отпадъци, като шкафове, гардероби, легла, дивани, фучойли, матраци, строителни отпадъци от ремонтна дейност в малки количества, биоразградими отпадъци, включително зелени отпадъци, батерии, електрически уреди и други опасни отпадъци. За седма поредна година в Бургас ще се проведе фестивалът на пясъчните скулптури. Традиционно той ще бъде открит в първата седмица на юли. Темата вече е избрана – приказки от пясък. Планирано е да бъдат изваяни 65 персонажа в над 20 композиции, които ще радват бургазли и гостите на града до септември включително. Посетителите на най-вълшебното място в града ще имат възможност да запечатат красиви спомени с героите от носителя на награда Оскар за най-добър анимационен филм «Замръзналото кралство» Астерикс и Обеликс, Маша и Мечока, Дон Кихот и Санчо Панса. Това е само малка част от планирания приказен състав. Вдъхването на живот в една пясъчна фигура е изкуство. Затова и тази година, наред с традиционно силното българско участие, своя талант ще покажат скулптори от Чехия, Белгия, Ирландия, Полша, Украина и Русия. Преговори се водят още с майстори на пясъчното изкуство от Португалия, Италия, Съединените щати и Австралия. Съкратените бургаски корабостроители се срещнаха с министъра на транспорта Данаил Папазов. Според тях новите собственици са внесли през януари в Министерството на транспорта и регионалното министерство искане за промяна на подробния устройствен план на терена на завода, която предвижда построяването на газов терминал. Ние знаем, че новите собственици са вкарвали такъв пуп в Министерството на регионалното развитие, Министерството на транспорта, където има намерение да се прави газов терминал на територията на завода. Тази основна дейност, корабостроен и кораборемонт, няма да се развива. Това е логично. Данаил Папазов заяви, че трябва първо експертите да си кажат мнението и едва тогава ще се реши дали Министерството на транспорта ще даде разрешение. Значи за нас е важно от гледна точка на законодателството да бъдат спазени всички изисквания по инициатива на съответния инвеститор. Ако това не противоречи, ние няма как като министерство да им откажем на тях, но това не означава, че просто е така ще го дадем, защото и в момента се обсъждат всички варианти по бъдещето развитие на пристанище Бургас и дали там ще има такива кейове. Така че това не е въпрос, който мога еднозначно да ви кажа да ще дадем или да няма да дадем. Разбира се, има доста експерти, които преди мен трябва да си кажат мнението. Папазов допълни, че на този етап от Транспортното министерство не е искана промяна на статута на пристанището. Ако се поиска такава промяна, то това означавало, че пристанището може да изпълнява ролята на оператор и на неговата територия може да се извършва претоварване на различни видове товари. Припомняме, че в края на миналата година всички 150 работници от Бургаската корабостроителница бяха уволнени, а съдбата на предприятието остава неясна. Активите на бургаски корабостроителници за 47 милиона лева излизат на търг. Продажбата на земята и производствените сгради е по искане на банката кредитор на предприятието. Съкратените преди 3 месеца работници коментират, че заводът се разпродава на парче и едва ли ще възстанови дейността си. Изготвен е и нов подробно устройствен план, който предвижда промяна в инфраструктурата.
Активно се работи по новия ПУП, който новите собственици, т.е. кредитори и собственици искат с този ПУП да направят газохранилище и газоразтоварище, което за мен е нещо абсурдно и може би цялата бургаска общественост ще трябва да се дигне, защото не може една и такава бомба на, да кажем, 570 метра от жилищен квартал. Вече втори месец съкратените работници протестират пред банката кредитор в Бургас. Чакат ясни отговори каква ще е съдбата на предприятието и искат да получат неизплатените си заплати. Корабостроителницата обаче изненадващо се разпродава на търг, преди съдът да е обявил предприятието в несъстоятелност. Така очакваните пари от гаранционния фонд остават мираж. Кой се грижи за правата на хората? Къде е държавата? Кой защитава бургаските корабостроители? Техните права са нарушени. Тя ги пращат сами да се оправят в София. Нали разбирате, че това не е възможно от Бургас, хората, които не получават вече повече от 5-6 месеца заплати, да наемат адвокати или да ходят в София да се интересуват какъв е хода на това дело по обявяване в несъстоятелност. Докато бургаските корабостроители протестират, държава, банка, кредитор и собственици си прехвърлят отговорността. А въпросът каква ще е съдбата на предприятието остава без отговор. Подаването на документи за прием на дете в детско заведение на територията на община Бургас за трета поредна година е организирано по електронен път. Кандидатстването започва на 1 април. Специално създадения за целта сайт може да се заяви кандидатура на дете за участие в класиране за прием в детско заведение и след това да се проверят резултатите. Там родителите ще намерят информация за всички детски ясли, обединени детски заведения и целодневни детски градини, като използват виртуалната карта, за да открият детските заведения в района, в който живеят и да се информират за броя свободни места. Има една промяна в условията. Тя разграничава родителите с постоянен адрес по лична карта от тези с временен, като на първите ще се присъжда с една точка повече. Записването и класирането ще се извърши изцяло по електронен път. На 8 април започва кандидатстването за първи клас. Дебютната кампания миналата година беше осъществена успешно, а община Бургас все още е единствената в България, която записва първолаците по електронен път. За трета поредна година Бургас взе приза за най-добър град за живеене. През последните години тук бяха инвестирани европари в мащабни проекти за реконструкция на улици и площади и за туристически атракции. Бургас отдавна не е комини и дим, а бизнес, туризъм и спорт. Затова градът за трета поредна година печели приза най-добър град за живеене, коментира кметът Димитър Николов в отличието на града. В сградата на общината бяха демонтирани старите табели и поставена новата от престижната класация. Бургас се развива най-вече заради привлечените през последните години близо 400 милиона лева по европроекти. През тази година предстои да бъде завършен дългоочакваният ремонт на площад Тройката в центъра на града. Завършва и цялостното обновяване на градския транспорт с доставката на новите тролейбуси. От това лято Бургас ще посреща и туристи на остров Света Анастасия. По всички критерии имаме високи точки, по някои от критериите имаме слабости, но това не амбицира за следващите години да се поправим. Разбира се, за да покрием максимален брой от критериите е необходимо и съдействие от държавата, защото не всичко е в компетентността на кмета и на общинската администрация. Например, допълнителното развитие на здравните услуги не е само наша възможност, но въпреки това ние се стараем да подобрим нещата, свързани с инфраструктура, здравеопазване, безработица, но сме оптимисти. Има още какво да се желае, особено в крайните квартали, но сравнително, нали, центъра, морската градина е много добре. Още един град от региона беше отличен тази година. Несебър взе приза за най-бързо развиващ се град заради истинския бейби-бум. В общината и социалната политика насочена най-вече към младите. Младите хора, които идват да работят в Несебър, може би и сезонно, като виждат, че има добри такива условия, после остават и така постоянно да живеят в Несебър, да се развива. Затова и общината последните години преброяването показва, че има около 3000 човека в повече. Общината осигурява на всяко новородено по 2000 лева, което не е малък стимул. Класацията за най-добър град за живеене се провежда за седма поредна година, а критериите, по които се оценяват градовете, са над 20.
Медицински хеликоптер ще обслужва цялото Черноморие този летен сезон. Въздушната линейка ще излита и каца на двете изградени хеликоптерни площадки към болници в Бургас и Варна и ще осигурява транспортиране при тежки случаи. Медицинският хеликоптер е особено необходим, тъй като може да се спази правило на златния час, когато шансовете за оживяване на тежко пострадал са най-големи. Замисъл е хеликоптера да бъде позициониран на летище Бургас, което значи, че той ще може да обслужва целия район на Черно море, като зависимост от случаите се каца или в Бургаската болница или в Университетската болница на Варна. Цялото Черноморе ще обслужва? Да, това е за сега предвиждането да обслужва един хеликоптер цялото Черноморе. Инициативата за изграждането на хеликоптерната площадка е на общината и стартира през лятото на 2012 година след атентата на летище Бургас, при който загинаха израелски туристи. Да ни припомним случая с терористичния атентат на летището, да ни припомням случаите с взривове в бургаски предприятия, изгаряне, тежки случаи, които лекарите, лекуващи ни казваха, че ако сме били реагирали с така по-кратки срокове за транспортиране на тежко пострадалите, щеше да има по-голям шанс за тяхното здраве и за спасяването на техния живот. Медицински хеликоптер ще изпълнява полети включително и в гъсто населени райони и трудно достъпни места до 4000 метра надморска височина. Бургаската болница вече е създадена организация за бърза реакция при спешни случаи. Баждат се на 112, където трябва. Оттам вече се подава сигнала, въртолета излита, взима пациента, води го тук. Ние тук го посрещаме с наши екипи, с наша линейка и така нататък. От авиопревозвача уточниха, че имат сключен договор с застрахователна компания, която поема част от разходите по транспортирането, когато се касае за спешни случаи. Ако обаче е по настояване на близките на пострадалия, разходите се поемат от семейството. Морето само живите обича, а мъртвите изхвърля на брега. Едно момиче, морето не изхвърли на брега. Остана само кърпата позната да се прелива с белите вълни. Момичето обичаше моряка, моряка, всички хубави жени. Остана само кърпата с червени и лилави ресни като преди. Ние плакахме безшумни и смутени и скочихме в студените води. До дъно преобърнахме морето с пръсти посинели от тъга. Да търсиме момичето, което морето не изхвърли на брега. Христо Фотев е един от най-нежните български поети. Стефан Цанев го определя като автор на най-чистата поезия в нашата литература. Още с първите си книги Фотев е признат за поет явление. Доказателство за това са наградите му за баладично пътуване, лирика, сантиментални посвещения и пристанище. Сред шедьоврите на българската любовна лирика е неговото стихотворение «Колко си хубава». Спокойно мога да кажа, че Христо Фотев е най-големия поет на Бургас. Той е много голям български поет и европейски поет. Неговия живот, неговата личност, начинът на живот също допринасят за това, това име да се повтаря и да се тачи от българските поети, литературоведи, като едно от най-големите имена. Бохема Христо Фотев, така го познават в литературните среди. На 25 март е роден Христо Фотев през 1934 година в Истанбул. На 3 годишна възраст неговите родители се завръщат в България и се установяват в Бургас, там където е сега ремиза срещу казармата в Изгрев, в квартал Изгрев. Там заживяват в тъй наречената Коджакафалийска махала, се е наричал този район. Той има посветени стихове на за времената, в които там е живял на това място. Известният бургаски археолог професор Иван Карайотов е един от най-близките и дългогодишни приятели на Христо Фотев. Аз за първи път така чух, че той съществува, още като бях ученик в гимназията. Много се говореше за него, вече в града, но първият ми досег с неговото творчество беше една програма на театъра, на Бургаския театър, на спектакъла «Сизиф и смъртта», още е пазен. И в тази програма
Те се правиха тия програми от поета Иван Свежин се подписваше тогава и по-късно започна да се подписва само Иван Теофилов, голям приятел на Христос също. И там той, тя представляваше като едно малко списание, литературно списание. И имаше за първи път стихотворение на Христов Отев. Кораби плаваха в тъмни води, всички сънуваха своите звезди. Само в полумрака, близо до брега, Юнга да заплака с яростта, така. Още го помня това, но пази и самата програма. То се оказа, после аз съм говорил с него, че никъде в никоя сбирка не е печатано това стихотворение, освен в тая програма. От този кръжок, след всяко там сбирка на кръжока, в читалище Пробуда, оттам през него са минали и Христо, минали и Стойчо Гоцев, и почти всички изявени, и Илия Буржев, всички изявени български поети. И ние отивахме в списание, както сме групово, отивахме в Сладкарница Малина. И именно там, нали, това е било края на 50-те години, последните гимназиални курсове, аз имах така щастието да се запозная с него. Но още го гледахме като далечен бог. И това, което много силно ми правеше впечатление, той беше веднъж се върнал от София. И като се върнал от София, беше прекарал там, може би, месец-два. И живеели с Константин Павлов, тъй като братя бяха, поета Константин Павлов, в една и съща квартира и била близо до балетното училище. Аз още не бях ходил в София. Освен, впрочем, на една екскурзия. И като отидах да записвам в университета, слязах по-тъмно, нали, с нощния влак пътувах и като отидах на площад Славейков, така бях обаян от стиховете на Христов Отев, че съм много се отчудих защо по площад Славейков не подскачат и не правят пируети, балерини. Това ми беше вдушило като представа за София, нали, че там на всяка крачка има балерини, които правят пируети. И после, впоследствие, полека-лека станахме големи приятели и като отидах студент в София, там общото ни заведение беше Бамбука или, както се казваше, народен, кафене народен театър в центъра на София, Достъбия народен театър. И той всеки път, когато идваше там, се отбиваше първо в това кафене, това беше едно сборище на интелектуалци. Всички го обичаха много. Имаше един адвокат, Точо Кожухаров, който умираше за него. И постоянно за Христо говореше. Кога ще дойде яйцата? Кога ще дойде яйцата? И там се запознах с бъдещата му жена Оляна. Веднъж, нали, след лекции отивам в кафенето. И... Това е първата му жена ли? Не, тя е... Първата е на Пламен майката. А Оляна е втората му жена, която е майка на Христо и на Мария Фотиви. Те тук дълги години живеха заедно на блок 18 в квартала. Та... А колко брака всъщност има той и колко деца? Ами той има общо три деца. Пламен, нали, от първия брак. Той е бил художник в Ямбол. Христо имаше, той е кандидат в художествена академия. Той имаше таланта и да рисува. Обаче беше го изоставил. И като е бил в Ямбол, той е бил такъв художник, приложник, който прави афиши, такива работи. И там се е запознал. Забрах и вече името на Пламен майка му. Тя е ямболийка. Но после живееше в Бургас. И са жени за нея. И след това са ожени за Оляна, която беше и моя приятелка, и накрая беше с Виолета, която също познавам така добре. Тя много се грижеше за него, когато вече последните две години беше много болен. Значи аз си пробивам три, не знам три повече. Няма, но би се чинява повече. И като се задълбочи на така нашата дружба, когато вече се върнах и започнах... Тя всъщност как се зароди? Какво общо намерихте вие двамата помежду си? Се интересувах от археология още преди да следвам и след това записах класическа филология и имах така доста познания и за старата култура, и по старогръцки,
и по-латински. И колкото повече напредвах аз в науката, толкова по-полезен му ставах и той по всеки въпрос се обръща към мен за консултация. Значи още го помня в тази канцелярия, където правихте снимки на вратата, седи и нещо като му хрумне там да пита, винаги бях му главния консултант по въпросите за историята и за древността. И, но не това е причината, просто ние се привличахме и освен това, така между нас казано, той, двамата пиехме така доста. Първият етап пиехме гроздова ракия, след това минахме на Соколарски мискет дълги години и това беше на всяка почти сбирка. Първо, аз отивах към 3 часа, като работех в Бургаския археологически музей, отивах към 3-4 часа в неговата канцелария, в канцелярията на Съюза на писателите и там приказвахме на чаша вино, след това се прехвърляхме обикновено в клуба. Клуба беше тогава близо, най-напред беше тук до България, след това се премести до гарата и накрая беше в една къща така представителна, сега е нещо ресторанта. Но имаме много клубни спомени, нали? И освен това, аз доста време, аз имам също два брака и доста време, всяка някъде към 6-7 и повече години бях разведен. И като бях разведен, всеки празник живеех в същия квартал, където е Христо там, нали, Зорница, а бях в съседния изгрев. И цяла неделя от 11 часа прекарвах в тях. Това бяха с Улито и Мимито беше детенце още. И веднъж дори заведах моята голямата дъщеря, която взимах само в неделя, Сашка, тя сега архитект Бесковска, 35 годишна е колко стана, 77 година. И веднъж я заведах на гости у Христови и Мария, която е малко по-голяма от нея. Изведнъж излиза от съседната стая, където ги бяхме оставили двете, а ние на винцето си водим разговор. Излиза Мария и казва, ама татко, това момиченце говори. То беше вече доста така, 3 годишно ли беше колко и можеше да говори малко завалено така. Но много интересно това ни направи впечатление. И... Колко години продължи вашето приятелство? Ами, почти до края на живота му. Само, че той накрая вече живееше в София и последния път, когато ходих аз в София да го видя, нали, ходих специално, имаше да взима заплати тук от културата, от отдел култура, където сега е Милка, нали, там. И дадаха ги на мен, аз се подписах и му занесах заплатите. Та съм ходил и в дома на Виолета, където той живееше. Третата съпруга. Тогава беше още здрав и накрая, когато така започна да се чувства болестта, моята майка също беше болна и един път, когато всеки ден почти отивах да я видя, един път като се връщам от майка ми, гледам го, Христо седи там на една пейка във бъл. Това беше първият етап от болестта му. От какво се разболя той? Ами след това се оказа Алцхаймер. Обаче тогава никой не подозираше. Казахме си, всичко беше нормално, но в продължение на 2 години прогресивно се развиваше тая болест. И аз бях предупреден от нашия общ приятел, доктор Георги Чалдъков. Той е професор в Варненския медицински институт или университет, не знам как се казва, университет. И той каза си, че не върви на добре. И имал някакви медикаменти, ма Христо не го слушал да се подложи и трябва на някакъв режим. И трябва да не пи. А той не успя да се откаже. До последния момент, нали, се си пиваше по-малко. И правиха му една вечер в театъра, по повод на последната книга, която излезе, едно събрание съчинение, има така доста солидна книга. От всички стихосбирки подбрани най-доброто. И аз като си купих книгата, отидах да взема автограф от него и се чуди дали ще ме познай, защото вече го гонеше болестта. Но той ме познава и каза, Ваню, ти ли си написи на Ваню, с обич, така пише на автографа. Вие ако нямате автографи, аз мога да имам на 2-3 книги.
Кога получихте този последен автограф? Ами това е било малко... Две години траеше това болестта го такова. Това е било, може би, вече на втората година. Малко преди да почине. То може да се провери точната година по изданието. Кога почина той? Мисля, че 2002 година или 2003. Аз имам точно текст написан за него. И даже той е публикуван някъде, къде беше. Има го и в интернет. Нали, там пише точно годините. На 25 март е роден. И това е характерното, че ние най-така близките му приятели, докато беше още тук в Бургас, много тържествено чествахме. Отивахме обикновено в Приморец, в ресторанта. И почвахме от това, но не в клуба вече, по случай рождения ден, отивахме в Приморец. И него много го обичаха хора от всички категории. Примерно там идваха капитани, капитан Дянко Кънчев, който на всичко и той е покойник вече, който е и поет, моряк поет. Аз съм писал за него рецензия, сега моряка на кон. Както е кръстен Ирвин Солон за Чак Лондон. И капитан Тодор Кънчев много го обичаше. Също така Яко Кънчев, капитан Бахов, който ще присъства сега и той е жив и здрав. Много и различни приятели да. Имал той. И освен това, нали, Бизито, който беше винаги такъв спасител на плажа. Спасител на плажа, обаче той направо обожаваше Христо. И в лятно време печелеше доста пари, защото отиваше по южните плажа, там спасител. И като се връщаше, първата му работа да цъфне на вратата на канцеларията на Христо и веднага да отиваме в това. И веднъж, това е много характерно за Христо, че той почваше да ухажва всяка така представителна жена, особено ако не само хубава ми и сексапилна, ако е. И веднъж сме тримата заедно, обаче идва и една дама. И сега Бизито тъкмо получил хонорара там, дето е бил спасител и ще наводи в България. И точно пред вратата на България Христос започва да говори само с дамата. Увлича се по дамата. И това Стоян Добрев се казва, Бизито му вика, но той се казва Стоян Добрев, Бизона. Бизона му е прякора. И Бизито ми вика, гледай го то свой гър. Няма да насида игър, означава жребец, който няма да сита от такива подвизи. Дамата наистина беше доста представителна, но и тя се насъди с нас да голяе. Другото ви го разказах там, как купувахме почти всеки ден по няколко бутилки. Жените са му били слабост, разбирам. А те харесваха ли го? Ами, те го обожаваха направо. И когато едно лято и правих разкопки на остров Света Анастасия и той беше един от работниците ми. Наистина, там имам даже снимка с кирката, когато е. И така, аз ще ви я пратя тази снимка. Той беше много редовен посетител на острова. Почти всяко лято прекарваше там. Може би най-малко един месец, а и повече. А тогава, като беше работник при мен, по едно време изчезна. Къде е Христо? И какво се оказа? Беше залюбила една рускиня, много красива беше, млада, доста 15-20 години по-малка от него. Но жените се лепяха като на мед, като си на мед налитаха. Аз, какво ги привличаше толкова той? Ами, понеже той беше магнетичен, нали, чаровен и всичко това. Освен това, той не само поезията, на него му вървеше и да разказва. Много обаятелно разказваше. Аз не ли споменах за това как му е обаял, че има, че София подскачат балерини. И изобщо един човек, който за съжаление последните две години, нали, хем не живееше в Бургас и хем не беше така в състояние, беше станал неконтактен, защото
тая болест го отчуждаваше в една или друга степен от света. Къде го намери, знае ли човек какво може да му се случи? Липсва ли ви много той? А, изключително, нали, защото аз, особено през годините, когато живеех сам, нямаше ден без да го видя. Понеже музей не е далеч от мястото там, т.е. археологическия музей под Богориди. Не е от далеч от тая канцелария. Еднито пък от клуба. И, нали, ви казвам, няма къде да отида в неделя. Някакъв празник, нещо, нали, било то християнски, било то светски празник. Къде да отида, като живеех там в квартала, почти всеки път намеря стотинки за едно шише вино или ракия и отивам на Христо ме гости. Ако трябва да го опишете с една дума, коя би била тя? Ами най-магнетичният човек, който съм срещал през... Вече са, карам 73 години, нали? А пък него го познавам от ученик, значи от 17 годишен. Смятай колко години вече е като от кончината му до сега. Да не ги смятаме тези години, но да започнем примерно от 59 година, когато за първи път се сблъсках като ученик с него. 59 година до смъртта му, то е почти половин век, сме контактували. Това са незабравими моменти, преживени с него. Кой е най-незабравимият от всички тези моменти за вас? Ами, аз сега не мога да... не мога да определя, но... Някаква случка да ни разкажете, която така трайно се е запечатала във вашето съзнание? Ами, аз вече разказах, дето стоя добре в бизона, вика, ай, гър такъв, защото, нали, веднага се устреми към сексапилната дама, а пък нас не изостави, нали? А Бизито горе, дошъл тук с много пари, ще правим голямо пиене. той пренебрегва пиенето. И това вече го разказах. Но той, както казах, по разни исторически въпроси, постоянно се консултираше с мен. Няма посветено стихотворение на мен, но на Стоян Добрев има, на Бизона има. Той само се канеше нещо да ви посвети, но така и нещо не смущаваше ли се от мен, не знам. Не сте ли обиден от това, няма, че... Но очаквах, право да си кажа. Това бяха едни хубави години, но не само, нали, освен Христо, това беше цялата компания си, които се въртяха около него. И от тези години идваха от София, нали, направо, който дойде в София, идва тогава, нали, с влак се пътуваше, нямаше толкова автобуси. И да е имало, никой не пътуваше още с автобуси. И като пристигне с влака от София, първата му работа да дойде в канцеларията на Христо, от тези, които бяха там. Приятелите от Бамбука и приятелите от писателство кафене. Писателство кафене беше достъпно през уния години, за всеки. Може да си член на Съюза на писателите. Но, примерно, аз съм ходил при всяко отиване там в София. Имаше ли си той любимо място в Бургас? Ами, той винаги беше в канцеларията. Значи той, още като стане към 10:30-11 часа, отива там, отваря с ключа и започва в канцеларията на писателица, получаваш цялата преса и започва да разглежда пресата. Това му беше, нали, така, едно любимо. Някой път решаваше кръстословици, питаше му, нали, за някой такъв свързан с културната история термин. А някакво хоби извън работното му място? Ами малко ли е, че всеки ден трябваше да пием по-малко, не по-много, но интересното е това, че почти никога не съм го виждал да се напие. Само един единствен път, като тръгна асансьора, когато живееш там блок 18 на Зорница, като тръгна асансьора, леко залитна и така се подпря на стената на асансьора. Иначе вървеш с бодра стъпка, с
обикновено с последния автобус, а пък често, нали, понеже бяхме се последните посетители на клуба, и като излизаме, живеем там, нали, в една махала, и вика, Вано, не искам, искам малко да се отдалеча от моя народ, дай да си взема едно такси. И тогава те не бяха много скъпи такси. Взимахме такси, за да не пътуваме с автобуса, да отбегнем от моя народ, вика, да. Иначе често повтаряше, че роден в Истанбул, дето го казва това в тиходорението. Той нямаше почти никакви спомени, но като малък е знаел гръцки. Като са живели в такава махала и му бяха останали само няколко призива такива на, на гръцки. Казваше, забравих всяко как точно бяха. Там как кумшийките викали на другата кумшийка, както сега в Созопол викат. Дали? А защо е роден в Истанбул? Какво са правили родителите му там по това време? Ами те са в околците някъде на Истанбул. Там са работили тогава. Нали, той е роден 34-та година, но това са останки. Там има много... Аз съм се занимавал исторически с хора, които са живеели там. Той е бил, както каза Тончо Жечев, фактически по време на робството Истанбул е бил най-големия български град. Там са живели най-много българи. Защото дали занаячи, земеделци в околностите и сигурно неговите прадеди са били нещо такова. Те обаче, после като стават трусовете, той е роден тук, като стават трусовете след войните, нали, са се преселили, първо са живели в едно село. Не е Равадино, той отиде. А пък сега разправя, че от голям хонорар, някой каза, Одеве Иван, е голям хонорар. Не, никакъв голям хонорар. Ние теглихме заеми негови приятели и неговата тъща, Мария, имаше някакви спестявания. Основната сума за къщата в Равадиново е даде тя, но той после се издължи. Аз отидах в... Тогава имаше и такива заеми. Още работя, нали? Млад бях. Теглих 500 лева, Георгиев теглих 1000. Този журналиста Георги Георгиев. И помогнахме да надбавим там средствата. Той Христо най-почтено се издължи на нас и на тъщата си, но продължение на години. Аз бях един от последните, нали? Имате ли любимо негово произведение? Как да имам? Любимо негово произведение, ами, което на вас да ви е любимо. Не, аз обичам цялата му поезия, обаче това, което най-напред прочето, кораби плаваха в тъмни води, всички сънуваха своите звезди, само в полумрака близо до брега, юнгата заплака с яростта така. Вчера беше в Гана, утре в Береда и света престана да бъде звезда. Той се разочаровал с пътуванията. Това би остана като, нали, пръв досек с тая поезия. Иначе друго хубаво е това. Това е 40-ти или 60-ти или момичето, което морето ни свърли от брега. Вашето познанство с Христо Фотев от кога датира? Ами, конкретно запознаване съм нямал, но в дружество на писателите сме разговаряли някъде от 90 и някоя година, вече нямам спомени. Иначе съм ходил на много четенията с него, още 80-те години. Но първата ми публикация е в неговото списание, когато той беше главен редактор на списание Море. Така че се гордея с това нещо. Това е брой първи за 91-а година. Той ли е основателят на това списание? Да, той е един от инициаторите за основание. Разбира се, и Недялко Орданов, Славчо Чернишев, Илия Буржев и въобще Кръсто Станишев. Всички бургаски писатели по това време са имали идея за издание. И с решение на тогавашния общински съвет или по-скоро комитет на партията се е решило 79-та година да има такова списание към Дружество на писатели, където той е бил пък творчески секретар. Какво се публикува в това списание? Така, значи това списание, първият му брой излиза през 1980 година, януари месец, доколкото знам.
И следващите години то става най-доброто провинциално издание за литература. Такава слава придобива, тъй като в него излизат неща, които не могат да излядат в София. В по-официозните издания, като Септември, Пламък и прочее. Така че тук са публикувани, те не са дисидентски работи, но общо текстове, които трудно биха излязли на по-централно ниво. Поети от рода на Константин Павлов, Иван Радоев, текстове на Тончо Жечев, беше един от любимите автори, професор. И кой ли не всъщност е минал през това списание? Той е като школа за поети тук. Но разбира се, голямото име е Христо Фотев. Неговият дух така, не само в списанието, и в театъра, и в града като цяло, витае навсякъде. Това е Христо Фотев. Той стана по-късно главен редактор, но независимо от това, винаги е участвал в ред колегията и е взимал, е давал идеи и така нататък. Какъв е неговия основен принос за списанието като главен редактор? Значи той стана главен редактор, когато точно като настъпи демокрацията. Тогава бяха много трудни години въобще за издаване на книги, пък камо ли на списание. И той удържа 2-3 години. Така. И издаде два или три много добри броя, между които текстове на папата, този полския папа, който пишеше Йоан 26 ли беше, вече не помня. Карл Войтила, всъщност гражданското ни, с това им излязаха, но и много други неща излязаха. Радой Рален имаше текстове, доколко се спомням. И въобще качествените така литератори тогава нямаха къде да публикуват пак. Понеже като започнаха демократичните промени, всички литературни издания или ги закриха и поради липса на пари, или просто угаснаха от само себе си, така че море не прекъсна своето излизане и излиза до днес. Значи той има вече 33 годишна история, 34 вече започва, така че едно списание на 33, така да се каже, Христова възраст. И Фотев, разбира се, с неговия авторитет е повлиял тогава да се издава такова списание, защото не всеки може да... Не всеки има авторитет да издава такова списание. Дори като главен редактор, повече като авторитет тежеше, отколкото като някакъв организатор. Нали? Това за него. Как се финансира това издание днес? Винаги се е финансирало от община Бургас. В момента се финансира пак от община Бургас. Особена заслуга има кмета на Бургас Димитър Николов, тъй като знам, че той го харесва и държи това списание да продължи да излиза, да бъде част от образа на културен Бургас. Аз мисля, че в момента сме едно от най-добрите литературни списания в България, не само. И при нас публикуват най-добрите български писатели. Така че мисля, че и за напред ще продължи да излиза. Сега новия брой ще бъде посветен на Христо Фотев, естествено, във връзка с неговата 80 годишнина. И там пускаме за него, от него, текстове. И въобще той заслужава да бъде в центъра на така на внимание. Като мисля, че неговата популярност тепърва ще расте. Освен това той, така го наричаха, светлия принц на поезията. Има качество да привлича хората, да създава приятелски връзки. Въобще се отнасял много бащански към младите поети. Поетести ги наричаше сестро и така нататък. Въобще изключително светла личност и хората го обичат. Значи, разбрах, че за 80 годишната ще дойдат от цялата страна. Ще има хора, поети, писатели, критици, актьори, той въобще е всестранна личност и всички го обичат. А и поезията му е магическа, тя просто не е обикновена поезия. Пък да не говорим, че за морето е написал най-хубавите неща, за любовта колко си хубава, Господи,
и за Бургас, разбира се, знаете, че, както казва професор Светлар Игов, малко градове имат такива поети, които да ги създават допълнително. В смисъл такъв, че Бургас без Фотев и някакси не е Бургас. Тоест създава мита за митологията за град на поетите, какъвто се води така разговорно Бургас. Нали? Разбира се, и Стара Загора е град на поетите. Знаете, там са живели големи поети. Та, той е така Бургас артистичен дух, голяма част, голям принос има и Христо Фотев с неговото име, с поезията му най-вече, но и с присъствието му. Той не е просто така обикновен поет. С изключително харизматична личност, красив, щедър, въобще прекрасен човек. Вие имате ли любима негова творба? Да, имам. Любимата ми, например, морето най-голямото събитие, така започва стихотворението. И въобще морето е една основна тема. Той, мисля, че в българската литература морето липсва като цяло. Няма друг, който да сравни да е писал такива хубави стихове за морето. И въобще за морски, за хората край морето, защото това също е важно. Значи край морето живеят по-особени хора. Така той ги опоетизирал, показва ги в една друга светлина. Той е работил и на пристанището, не знам дали знаете. Там се е водил в бригада. Той е бил къде ли не, освен театъра и в списанието. Въобще е една личност, която много хора го познават. Целият Бургас го е познавал и го обичат. Просто и той си беше и бухема. Нали? Имал е така доста любови, доста бурни преживявания. Има деца, няколко деца има, които така го уважават. Въобще е така многопластова личност е бил. И хората, които сега ще дойдат, ще говорят с него, просто пожелания, изявиха желания. Значи няма тук казионен момент да ги каним по някакъв канцеларски начин да се. Просто хората, като чуха, че ще има така 80 годишна, от цялата страна изявиха желание да дойдат и да участват, да, ако ще и като публика дори, в театъра ще бъде събитието, но просто по някакъв начин да покажат уважение към тази личност. И въобще мисля, че последните така 50 години рядко има такива големи български поети, са се раждали. Това трябва да се изтъкне. Вашият най-ярък спомен с него, с какво ще го запомните? Значи аз го запомних на едно четене в стария Бургаски свободен университет, сега е съд, нали? Пак беше някаква годишнина. Тогава присъстваха страшно много хора, включително и бъдещия президент Георги Първанов беше в публиката. Така като един факт, аз съм го чул, че на неговото погребение присъстват и тримата президенти. Значи никой друг български поет няма такова посмъртно уважение. Той тогава, нали, знаете, че малко се беше поразболял, но въпреки това много хубав вечер направиха и тогава се наложи да го придружа до тук, до хотел Приморец. По пътя така беше една хубава пролетна вечер. Той така поспирахме на улиците, защото той има специални поеми за някои улици. Например, улица Морска, която е наблизо, и за други улици пише. Така че бургаските улици така и те са опоетизирани от него. Те носят някакви митологии. Та той така се спираше, припомняше си улиците, как е минавал като дете и като млад, нали. Защото той накрая на живота се живееше в Равадиново и в София малко поживя. Аз така, не, вечер се наложи да го заведем до хотела с съпругата му. И тая разходка съм я запомнил така. Разбира се и 50 годишната му в театъра, която всички помнят,
когато фактически тръгна неговата така национална и вече известност, въпреки той се беше известен, но тогава пламенно слово произнесе професор Светозаригов, забележително слово за Фотев и други хора, и поздравителни адреси от Министерски съвет и така нататък. Та не е вечер с Фотев стоеше на един трон на сцената, около него актьорите рецитираха и просто мисля, че тази вечер се е запомнили всички. А ние ще се помъчим да възпроизведем същата атмосфера сега на 25-ти в театъра, пак от 18 часа е това събитие, но вече като 80 годишна. Тогава беше 50, значи точно 30 години са минали от тогава. Той е роден на 25 март, Благовещение, християнския празник. И така на един хубав празник е роден и е хубаво тези дни вече да се честват, така, да станат като Фотеви дни. И другата инициатива, която така подемаме, дано откликнат общинарите, да крайно време да се направи музей на Христо Фотев. Мисля, че ще бъде посещаем този музей. Музей поне на литературата да бъде, понеже заслужава този човек. Има паметник вече, има улица прекръстена на негово име. И един музей не би било зле да има някаква експозиция с неговите книги, предмети, пишещата машина и така нататък. Задвижени ли са вече нещата за създаването на този музей? Те първа сега ги задвижваме. Разбира се, ще се обърнем най-вече към кмета Димитър Николов, който е винаги добре настроен към културни така, събития и инициативи, така че надеждата ни е в него да нещо да измислят по този повод. Ние ще направим така официално предложение от писателската общност. Така, даже предвиждаме тия дни среща с него. Всъщност това е идея на писателската общност в Бургас. Да, реално това е моя идея. Аз съм първият, който така ми... Понеже по някаква случайност му вървя някакси в стъпките. Бил съм и аз секретар в дружество. Предметите му бяха там запазни. Сега пък редактор съм в море, нали. Много неща има запазени от него. Там чашите му, пепелника му, стола му. Стоят дивана, който обича да си така да седи на... Това е в редакцията, да, в момента. Да, в редакцията са запазени си. А пишещата машина също ли е там? Всичко е запазено. Въпреки, че се принесахме от тая къща там. Той имаше още един диван. Значи те диваните... Той, понеже така леко полуизлегнал, седеше... Така му беше ползата на дивана. И естествено... обичаше и някаква чаша водка да има. Нещо такова. С някакво питие. Другия диван го дадахме в... се намира в... който беше писателското дружество. В момента е в музей Петя Добарова. Така че и тези вещи са запазени. Столовете, на които той се е снимал, с Петя Добарова, например, една така снимка на тези столови. Знам ги също къде се намират. Така че негови неща ще се намерят. Той пък е много рисуван от художници. Значи той... Бургаските художници обичаха да го рисуват. Може би тези картини могат да бъдат открити. Снимане много. А отделно спомените за него са безкрайно много. Тъй като той е стоял в сладкарница Малина и кой ли не е ходил и е седал на масата му и бил посрещан. Той е, знаете, така бухема. И всеки е бил добре дошъл на масата му да получи някакво насърчение. А той е много щедър в насърченията. Значи, много млади поети започват с неговата благословие. Включително и Петя Добарова. Той е откривател на Петя Добарова. Пък и кой ли не в голямата литература. Нали? Значи, той така има много добър оратор, много добър изказ. И достатъчно да каже две думи за тебе и вече те остават тези неща. Носи се вече. Посвещавате, така да се каже, в поезията. Да. Ние в момента се намираме в двора на бившата редакция на списание Море, нали така? Да. Тук ли беше редакцията по времето, когато Христо Фотев беше главен редактор? Да. Значи от 1980 до 2011 редакцията винаги е била тук, в тази къща. Естествено, тя сега е поизлъскана.
но тук имаше дървета, смокини, много... имаше някакъв по-друг чар, естествено, не е така официална. Та тук беше и хората идваха и тук, освен че в канцеларията му ходиха, той като беше главен редактор, естествено, че тук ще идват. И тук сме правили четенията, долният етаж беше галерия, десетина години, правени са изложби. Тя пак придоби същия статут, пак е галерия и тук, както виждате, общината е замислила да се провеждат различни събития. Може би ще почнат да се провеждат, като с топли време, защото е открито. Сега е музей на Георги Баев. Известно, че Георги Баев беше първи приятел на Христо Фотев. Дори можеше да се помисли за съвместен музей, но така са го решили. Вече не е уместно да се прави тук, след като Георги Баев е, има музей тук. Така че трябва да се помисли за друго помещение. За 80 годишнината от рождението на Христо Фотев от община Бургас е подготвена богата програма. За програмата стартира на 18 март с фотоизложба на Вяра Стефанова, една бургаска художничка, приятелка на семейството. Интересна изложба, защото тя включва периода му в Бургас, периода в Равадиново, снимки на Христо Фотев с негови приятели, известни бургаски личности, с неговата втора съпруга Оляна Фотева, неговите две деца Христо и Мария, с неговата сестра Дора и така нататък. Но интересна изложба, тя така едно носталгично, сентиментално чувство изпитваш, когато отидеш да я разгледаш. Интересна ще бъде за бургазлии. На 19 март беше прожектиран документалният филм «Този влак за Бургас е тъй бавен». Той е за живота на Христо Фотев с основен акцент върху творчеството му. По повод годишнината се проведе и много интересна вечер под наслов «Разговори с Христо Фотев» по сценарий на Георги Райков, един от приятелите му. Отиваме към кулминацията на празниците, на честването, която ще бъде в театър Адриана Бодевска. Започваме с един спектакъл в 6 часа. В 18 часа в Адриана Бодевска. Спектакъл по стихове на Христо Фотев. Ще бъдат прожектирани кадри, имаме един такъв филм, в който Христо Фотев рецитира култовите си стихотворения. Този влак за Бургас е тъй бавен, бях на самия връх на своята младост. Недялко Йорданов е поканен да с своя авторска песен или той, по негов избор, той ще участва с авторско изпълнение. Поканени са за участие много силни актьори, между които са Аглика Бояджиева, Димитрина Тенева, Стоян Памуков и Юрий Ангелов. Мисля, че наистина спектакълът ще бъде интересен за публиката бургаската. Непосредствено след спектакъла, забравих да кажа, професор Михаил Неделчев, голям приятел на Христо Фотев през годините, ще каже слово за Христо Фотев тази вечер на 25 март в театъра. И непосредствено след това започва церемония по награждаване на лауреата на наградата Христо Фотев. Тази година наградените ще бъдат трима. Една голяма награда, голямата награда и още две награди, защото Министерство на културата също се включи в наградния фонд. А иначе всичките средства по тези
празници, почестванията се осигуряват от община Бургас. Този съвет, организационен съвет, който организира и се занимава с конкурса Христо Фотев и не само с конкурса, ще бъде гласуван в Общински съвет и той ще има една постоянна функция, ще изпълнява. Всичко свързано с името на Христо Фотев ще бъде и за популяризация. За популяризация не можем да говорим, защото той е достатъчно популярно името и известно и признато, но има още много неща да се направят за Христо Фотев, заради паметта му. Та ще имаме един съвет, който ще действа постоянно. Националният конкурс Христо Фотев се провежда за четвърти път. Той набира скорост, все по-голяма, поради авторитета на Христо Фотев. Тази година с рекорден брой участници, 140 стихосбирки са се получили от около 130 примерно автора, тъй като имаше някой с по две. Другото, което може да се каже, че тази година най-сетне се създаде един така инициативен комитет, който ще бъде узаконен от Общински съвет и който ще работи за паметта на Христо Фотев, не само за конкурса, нали, конкурса е така апогея. И този комитет ще популяризира делото, но най-вече чрез конкурса. Конкурса е един от големите национални конкурси за поезия. Аз мисля, че дори амбицията да стане най-големия, но от гледна точка на парична стойност на наградата, наистина е прилична награда. Ако това се гледа, разбира се, но по-важно се гледа, че се дава статуетка и си спечелил конкурса Христо Фотев. Това е голям престиж. 140 стихосбирки, ние номинирахме 10 души, от които още широка номинация, след което направихме тясната номинация от 5 имена на много добри автори. Като цяло, добрите автори бяха около 20 на изключително добри книги, така че много трудно ги избрахме тези, с тайно гласуване, естествено. Имената са следните, казвам ги по азбучен ред. Йорданка Белева, Йордан Евтимов, Едвин Сугарев, Сашо Серафимов и Иво Рафаилов, от които само един е от Бургас, Иво Рафаилов. Така че не можем да бъдем обвинени, че това е регионален конкурс и така нататък. Нали всичко това се гледа. Има още няколко големи национални конкурса. Другия е в Пловдив на издател Служение 45, Иван Николов се казва. Конкурса. Той също е голям конкурс. Набира сили и другия конкурс, литературен, на името на Николай Кънчев в София. И разбира се, Славейкова награда в Трявна. Има литературни конкурси, но ние се ласкаем, че Фотев ще се превърне от едно от най-престижните отличия за издадена стихосбирка, защото те са различни рангови. Има само за стихотворение, примерно, както е в Трявна, но друго е да книгата ти да получи награда. Така че конкурсът е за книги, не за автори, а за книги. Има ли някакви изисквания за тези книги, някакви ограничения? Има. Конкурсът е на 2 години се провежда. Излезли 2 години преди, календарни 2 години преди конкурса. Значи книги излезли 13-та и 12-та година за тази година. Кандидатства за тази награда. Следващите 2 години. Така. Единствено това е, няма някакво ограничение за страници или нещо нищо друго? Нищо няма. Само стихосбирка да се... Издадена книга, естествено, ръкописи не се приема. Издадена стихосбирка в този период и нищо повече. Никакви други ограничения няма. Нито възрастови, нито... Дори може и в чужбина. Имаме стихосбирка от Виена, например. И то беше един от... В широката номинация влезе тая книга. Така че от цял свят, така се каже, може да дойде книгата. Важно да е добра и журито да я оцени. Но автора трябва да е български. Да. За българска поезия
Ако някой чужденец пише на български, също е добре дошъл. 5 години след смъртта на Христо Фотев, в Морската градина в Бургас е издигнат негов паметник. Почитателите му могат не само да четат творбите му, но и да ги чуят, рецитирани от самия автор в някои от филмите, направени за него. Един от тях е на регионалната библиотека Пейо Яворов. Той е лак за Бургасът и Бавен. Аз сънувам държовния плащ. Там е моят живот, моя странен и единствен словесен пейзаж. Там съм целият аз. Там забравям, че съм кратък и лош, че съм аз. Глас на Гларус и аз осезавам, той е целият свят, там Бургас. Аз умирам от нежност и ярост. Аз се мислех за подвиг роден. Глас на Гларус, описък на Гларус, възмутителен спомен за мен. Вие гледахте Бургас днес, аз съм Геновева Донкова, довиждане до следващата ни среща.